Велико Търново е третият български град, освободен след настъплението на руската армия отвъд десния бряг на река Дунав. Руският преден отряд под командата на генерал Гурко пристига пред старата българска столица две седмици след освобождението на град Свищов. На 7 юли 1877 година руските бойци се сблъскват с османския гарнизон. В местността Руски гробища, в двора на православния храм Възкресение Христово, има братска могила на руски воини от 1-и армейски корпус, поставена през 1922 година. В близост се намират и надгробните плочи в памет на щабс-капитан Павел Каралов и на доктор Иван Янич. Освобождението на Търново има особено психологическо значение във войната. От въстанието на Сен и Петър в края на 12 век, град Търново се свързва с третата българска столица в продължение на 8 столетия. Градът е избран и заради множеството болници, които започват да обслужват ранените в сражения. Има сведения, че малък лазарет е бил създаден и в Преображенския манастир. Пред входа на манастира днес има паметник, поставен от българския Червен кръст при отбелязване на 100 годишнината от войната. Паметникът свидетелства и за идването на хирурга Пирогов в манастирския лазарет. Манастирът е православна светиня от 14 век. Опожаряване многократно от османците и е възстановен в началото на 19 век от трилския монах Зотик. Строителството е било поверено на майстор Димитър Софиан Лията, но след обесването му от турците, строежа завършват големият майстор Кольо Фичето и Иван Бърната. Стенописите са на Захар Изограф. През годините на голямото национално пробуждане, Преображенският манастир става убежище на много национални герои, сред които Филип Тотю, Ангел Кънчев, Поп Харитон Халачев, Васил Левски и много други. Превръщането на манастира в болница през руско-турската война идва съвсем естествено като продължение на национално-освободителните борби на българския народ. През 1928 година руската болница в Търново подарява на българската община картината «Влизането на руските освободителни войски в град Търново на 30 юни 1877 година». Тя е рисувана от руския баталист Николай Дмитриев Оренбургски през 1883 година. Някои различават по картината известни търновски лица, а търновския свещеник предполага дори, че е изобразен момента на излизането на освободителите, начело с Николай Николаевич, от катедралния храм Света Богородица. Други, като художникът Димитър Багрилов, твърдят, че нито силуета на улицата, нито носиите на посрещачите са типично търновски, а сюжетът на композицията е изцяло постановъчен. През 1935 година в центъра на град Търново, на Марно поле, е издигнат художествения паметник Майка България. Тогава е бил наречен паметник на победите. На четирите си страни са поставени скулптури на ключови моменти от войните за постигане на националния идеал от времето на руско-турската война, замръзващия войник на Шипка. Българският войник прочул се във войната за защита на съединението на княжество България с източна Румелия. Мигове от сраженията в Балканската и Междусъюзническата война и български войник и офицер по време на Първата световна война. На върха бронзова фигура на коленичеща жена символизира родината, майка България, която се прекланя пред героизма на българското племе. В основата на паметника скулпторът Светослав Йоцов проектира в основата на мраморния монумент косница с 4 входа, до които водят стълбища. По време на руско-турската война на това място е имало турско укрепление, откъдето са обстрелвани настъпващите руски войски. Руснаците отговорили на стрелбата и унищожили един топ, след което турците избягали. На 7 юли всяка година Търново празнува Деня на свободата си. Паметник на загиналите на 22 ноември 1877 година руски воини и офицери в освободителната война при град Елена. Градът е нападнат от Сюлейман Паша с надеждата да се отслаби руската блокада при Плевен.
Срещу 19 000 турски войници се изправя 5000-ния еленски руски отряд под командата на генерал Домбровски. Отрядът на генерал Домбровски не успява да задържи многократно превъзхождащия го противник и се изтегля към Капиновския манастир Свети Никола. Град Елена стои на пътя на османската армия на Сулейман. На 14 декември Сулейман Паша се изтегля от Елена. Решително е провален последният опит на турските сили за деблокиране на западната турска армия при Плевен.